Господин Миндев, напечено дерби, вашата оценка? Ами малко повече тичане и борба, отколкото очаквах, и малко по-малко футболно недостоинство, но то го има в дербито, малко по-особен заряд. Смятам, че справедливо равенство, и двата отбора бяха на едно и също ниво общо взето, и тактически, технически, ако щете, и физически, и според мен справедливо равенство. Последните минути Черноморец остана с човек по-малко. Да, също справедливо според мен, но нямаше кой знае колко много време да реагираме, опитахме да натиснем, но кой знае какви ситуации не се получиха. И според мен дори да не беше така изгонил човек с числено равенство, пак може би към хикс отиваха нещата. Доволен сте от домакинството на Черноморец като организация, ме пред? Супер, много съм доволен, изключително терен, забликални, обстановка, ниво. Матчът беше ниво втора лига, няма какво да заблуждаваме, и ако всички се старае толкова, но все пак аз не съм очаквал по-малко. Това е футболен град, един от най-големите и красиви в България. Тук, ако не е така, няма къде да е в нашата група специално, и три нива над Марица и другите пловдивски отбори. Жалко за тях, нали, за което, и особени благодарности към президента Кишев и всички хора от ръководството и организацията на този матч. Изключително сме доволни. За какво се бори за Горец през това първенство? Има някакви конкретни цели? И както и предни, за чест и достоинство, за победи се борим, и нищо повече. Генерално ние нямаме възможности за по-горна група, но пък имаме прилични футболисти за тая група, пък дори и за другата. Когато ни се отдаде възможност да играем за купи или за нещо с по-висока група противници, доказваме, че ние не сме за това ниво, но финансовите невъзможности са такива, че не ни позволяват да се катерим по-нагоре. И затова нямаме и кой знае какви амбиции, но това не означава, че ние не играеме футбол, който е достоен за по-горна лига, или пък че нямаме такива футболисти. И днеско доказахме. Черноморец също са такова ниво и смятам, че заслужено ще бъдат първи, нали, на края на този полусезон. Съвсем заслужено подчертавам. И им желая успех по-горната група. Казвам го съвсем открито и от сега. Успех на вас. И на мерси.